Здравейте хора, аз съм Коцо.bg и днес искам да ви се извиня за миналия клип. Извинявайте, че така прекъсна и извинете, защото вие чухте, че ще идем до крана да се опитам да се кача на Делта планета, но както виждате прекъсна клипа и сега имам работа и не искам да снимам повече на тая игра. Не знам защо, но вече взе да ми омръзва така някакво. Аз от много отпреди играя, преди да почна да снимам я играя и повече още един-два пъти ще снимам на нея и приключвам. Ако искате на нея да снимам още повече клипове, поставете лайк и ще продължавам на много други игри. И аз ще приключвам за този клип. То не беше чак толкова голям клип, но да ви кажа, пак ще ви кажа, че много се извинявам. И довиждане, ще се чуем в другия клип.